E gostar mínimo mais de estar a champanhe de outros, tá? E nesse cachorro agora me na vai prosseguir o dobrinho. Няма толкова много предизвикателства, затова явно ще е малко скучно видео, затова нека започнем с въпросите. Също така се похваля, че се взех нови матронки, фила оригинал да. Затова пишете в коментарите, че са нови матронки, ще ги нося със здраве. И така, нека започнем с първите коментари. И така, първи въпрос е зададен от Есен Панда. Първи въпрос е на колко си втория, имам ли сега, че и третия, ще играеш ли прототип 1 или 2? На първия въпрос отговарям, че съм на 15 години. Явно не мисля, че толкова много канала, като отидеш в там, където са ми... бе, такова, бе, информацията, където ми, ще видиш. И да, знам, това е чорап. Там пише, че съм на 15 и още какви го си правя. Втория въпрос, имам ли си гадже? Не. Май. Не знам. Третия, ще играеш първо Type 1 или 2. Тая игра трябва да видя каква е, защото за първи път е чувам. Така че може да отговоря на някой стрим и... Да, нека продължаваме с другия въпрос. Следващия въпрос съм зададен от Данито и той пита: защо съм толкова голям ръб и защо нямам пишка? Може да отговоря много бързо на втория. Първия въпрос не го разбирам. Втория въпрос. Майка ти ми е издаден маняк. Следният въпрос е зададен от Dark Angel. Защо? Направи клип с котката си. Явно си гледал подобен клип, в който човека държи котката като автомат и гърмит. Честно ли искате да ви покажа клип, в който буквално котката ми само ма хапи? И да, май съм гледал моя клип, но не се сещам. Затова, ако може ми пратите си линк тук или в Instagram Messenger, ще мога да го видя. Е, буквално искате ли клип е така как ма хапи котката буквално? Следващите два въпроса са зададени от Дрънкса и Сенфлекс. Ще ми гофнеш ли нещо? Ще ми гифнеш ли нещо? Майначе, няма да ви гифна нищо, когато правим раздаване. Тогава ще гифтвам на някой нещо. И... Сенфлекс, не знам какво е гофне. Може да ми обясниш какво е гофне? За жалост, това бяха всичките въпроси и предизвикателства. Нямаше много предизвикателства, просто явно нямате креативитет. Следващия път искам малко помислят си да можем да правим някакви глупости. Не ми пиши, бе. Затова вечера, след половин час, след като пусна този клип вече, нали, ще пусна стрим в Twitch, ще оставя линк в описанието, защото съм предизвикан да кажа, че съм гей на стрима си. Затова, лайк, subscribe, помнете ме в Instagram, линк в описанието, остават ни още малко и пускаме support creator code. Данчо Бойко ме задава още един въпрос, обаче него не го пишехме, защото е пак, имам ли си гаджет, не отговоря, защото не знам. Затова, абонирайте се към банка, елате по-късно на стрима в Twitch, ще оставя линк в описанието за всичко, Facebook, Instagram. Абонирайте се към банка и се видим след половин час.